Здравейте! Ще ви разкажа за Архангел Михаил във връзка с сесиите, които провеждам чрез него за вас. Сесии, които ви лекуват, трансформират, изпълняват вашите желания, но също и за да можете вие сами да се обръщате към него, когато имате нужда. Какво е Архангел? Това е една висша енергия, която обикновено хората си представят по някакъв начин в човешка форма. В случая архангелите са едни невидими за нас, хората същества, които са високо вибрационни. Те са носители на светлината, на любовта, на мъдростта на Бог. Архангелите, с които ние работим, са служители на светлината и те помагат на хората, на човечеството, но също и на земята. Архангел Михаил е една от най-мощните енергии в света. Обикновено се смята, че стои до Бог. В този смисъл на думата, той, както и Бог, веднага откликва на вашите желания, на вашата молба, на вашите молитви. Затова практически веднага се отзовава, когато го призовете. Архангел Михаил обикновено се вижда с физическите и с нефизическите ни същества в цветовете бледо-синьо с отблясъци на бяло и златисто. Поради тази причина съм отбелязала от терапевтичните ми карти с цветове Архангел Михаил в картата Природа синьо. На гърба има стихчета, а също изрично съм написала, че това е начин, чрез който можете да направите връзка с него, и от картата Мандала, която също е в синьо. Във време, когато не разполагате с картите, а пък имате нужда от защита, сила, подкрепа, желаете да сте по-уверени в себе си, можете само с чистото си намерение да призовете Архангел Михаил. Тъй като аз приемам, че много бързо можем да интерпретираме в нашето съзнание как една енергия изглежда точно с цветовете и защото цветовете много силно работят за нас, затова обяснявам как изглеждат ангелите, архангелите. Всъщност всеки един от архангелите има строго специфичен цвят. Цвета на Архангел Михаил е бледо-синьо. Обикновенно се вижда изобразен с щит, с меч и с доспехи. Това е така, защото това е един много мощен защитник. От какво всъщност ни пази? Пази ни от заблудите, от невежеството и от страховете. Страховете ни обикновено се пораждат точно тогава, когато не знаем. Не знаем какво ни предстои, нямаме достатъчно самочувствие, сила, вяра, увереност. Символите, с които обикновено ще видите Архангел Михаил, че се изобразява, са щита на знанието и меча на истината. Защото с тези инструменти той премахва нашите заблуди, премахва страховете и нашите ограничения. В този смисъл може да ни помогне винаги, когато го призовем за всяка една ситуация, в която се чувстваме несигурни или застрашени. Включително това може да бъде при нашите изяви. Например, аз много дълго време, когато се представях или трябваше да презентирам някакъв семинар или нещо друго, използвах карта Синя Мандала в връзка с Архангел Михаил, за да мога спокойно да изразя това, което знам, това, което искам да ви помогна да разберете и вие. Архангел Михаил на физическо ниво може да ни помогне за лечението на определени наши физически проблеми и заболявания. Повече от 10 години провеждам лечебни сесии чрез архангелите с цел да подобря вашето здраве и състояние, както и благополучието ви. В началото работех с рейки, много бързо ми се повдигна канала за връзка с духовните водачи и с ангелите и заради това започнах да работя също и с тях. В случая, когато желаем да подпомогнем нашето здравословно състояние, някои от
ситуациите, в които може да поискате помощ и лечение от Архангел Михаил, това са всички области, свързани с гърлото ви. Това е така наречената пета чакра, която е обикновено позната от досегашните стари енергийни центрове, познати като чакри, които обикновено хората разпознават с 7 основни цвята. В гърлената чакра се помещава и щитовидната жлеза. Щит неслучайно се нарича инструмента, който ни пази. Когато имаме проблем с щитовидната жлеза, тогава ние не можем да изразяваме или да отстояваме себе си. Това на физическо ниво се проявява като различни видове проблеми, свързани с нашата ендокринна система, или това е с жлезите ни с вътрешна секреция. Архангел Михаил успешно може да помогне за лечението на щитовидната жлеза, на различни други видове проблеми с сетивата и главата. Под сетива разбирайте носа, очите, ушите, устата, гърлото включително и нашата сетивна система под формата на кожа. За да поискате лечение от Архангел Михаил, можете да използвате един основен метод. Това е вашето собствено желание и намерение. Повечето от хората обаче се съмняват за това, че някой ангел може да им помогне поради различни причини. Първо, защото не познават архангелите и второ, защото си мислят, че са недостойни. В действителност всеки един ангел, архангел, пазител на светлината, връзка с светлината, може да ви помогне, ако имате чистосърдечно намерение и вяра, че това е така. Както казах, в повечето от случаите хората се съмняват. Мислят, че това е нещо много специално, че те не могат, че не чуват и така нататък. Аз съм тук, за да бъда ваш канал и връзка за предаване директно на енергия и информация от архангелите, чрез така наречените енергийни лечебни сесии или трансформиращите сесии с ангели. Но отново да кажа, че всеки един човек може да се научи, особено след като е направил трансформираща сесия чрез мен. Още за какво може да ви послужи, да ви помогне Архангел Михаил? Той може да изгради здрава за вас защитна мрежа и здрава енергия от светлина, защита и сила на вашата аура. Архангел Михаил има възможността да изчисти вашата аура от различни видове наслоявания. Когато кажа, че един ангел може частично да излекува или да ви помогне за вашата трансформация, разбирайте го буквално. Не всичко може да разчитате, че ще направи един ангел за вас. Все пак и вие трябва да се научите на нещо. По време на лечебните сесии, които провеждам, аз съм директен канал за връзка с ангел, архангел към вас. В течение на тази сесия ви предавам 100% чиста енергия и информация, която ви лекува и ви трансформира в реално време. Има много примери за това. Част от тях можете да видите в сайта ми, като споделени впечатления на хора, които са преживяли трансформиращи сесии с някой ангел. Някои от тях са в реално време оздравяване на гърлото, в реално време оздравяване на главния синус. Това се случва в хора, които са поискали помощ от мен, за да можем в реално време да трансформираме техните проблеми, които вече са се проявили на физическо ниво. Имайте предвид, че част от проблемите, които вече имате на физическо ниво, продължават да стоят на вашите енергийни полета и тела и обикновено е необходимо малко повече време, за да бъдат пренаредени и пренастроени вие самите и вашите енергийни полета от състоянието, което е било, към състоянието, което искате да бъде. С други думи, ако дълго време сте имали страх
например от изява, е необходимо известно време, докато се пренастроите от това да се страхувате, да говорите, в това състояние да можете свободно да се изразявате. Архангел Михаил помага изключително много за пренастройване на вашата мисловна мрежа, освен на връзките, контактите и взаимоотношенията ви. Тъй като гърлото или гърления център е директно свързан с вашата комуникация, възможността ви да се изразявате с общуването. В много случаи сесиите или настройката чрез Архангел Михаил ви помага за това да започнете да говорите по правилен, полезен и конструктивен за вас начин. Истината е, за повече от 15 години практика като терапевт и консултант, която съм установила, е, че хората не се изразяват по правилен начин. С други думи, те говорят с недомлъвки. Ако вие не отстоявате себе си и говорите с недомлъвки, няма как и който и да е било ангел или Бог да ви помогне. Необходимо е да изразите много ясно и точно какво е вашето желание, за да можете да искате съответно и да очаквате помощ и подкрепа. Още за Архангел Михаил. Това е един приятел. Когато бях дете и започнах да контактувам с ангелите, изобщо не съм ги наричала ангели, архангели и така нататък, това просто бяха моите приятели от духовното ми семейство. Повярвайте, че всеки един човек има духовно семейство, за да могат духовните ви водачи и вашето семейство да ви пази, да ви насочва, да ви подкрепя, докато сте тук на земята в този си физически вид, в това физическо тяло. Не е нужно даже и да ги класифицирате по някакъв начин, да ги назовавате по някакъв начин, вашите лични ангели или вашите духовни водачи. Важното е да имате чистосърдечното намерение, че това е така и така ще бъде. Отново повтарям, че повечето от хората поради невежество или незнание се съмняват, поради тази причина и съответно не позволяват помощ. Повечето от хората не позволяват да им се помогне, просто защото така са свикнали. Свикнали са да разчитат на себе си, да си мислят праволинейно с методите, с които са научени да мислят и казват, това не може. Ими като не може, то няма и да бъде. Истината е, че с течение на времето при общуването ви с духовния свят, вие се научавате на полезни за вас навици и на полезна за вас информация. Кое е полезно? Това, което ви помага да сте по-здрави. Това, което ви помага да сте по-щастливи. Това, което ви помага да преодолявате сътресенията, да преодолявате вашите житейски изпитания. Никога не съм казвала, че е лесен живота на земята. Ако беше, всички щяха да бъдат тук много щастливи. Но истината е, че всеки един от нас може да се приучи, да започне да чува, да възприема, да разбира подкрепата на духовния свят. Защото истина е също, че ние сме тук само за кратък период от време. Истина е, че нашата душа е практически вечна, но идва в някакво физическо тяло, в сегашното, в това физическо тяло, в този жизнен път, за да може да се научи на нещо, да може да прояви себе си по един добър начин. В този смисъл разчитайте на духовната сила и на духовната подкрепа. Още за Архангел Михаил. Това е всъщност моя приятел. От любовта ми към духовния свят и от любовта ми към хората, в резултат от това, че повече от 15 години практикувам лечение и профила ми е лечение, затова и толкова много акцентирам на лечебните инструменти, които може да искате от архангелите. Те ще ви ги дадат, разбира се, когато вие ги приемете. Ако не ги приемете, няма и да ги получите. Също
помощ от Архангел Михаил може да получавате винаги, когато имате нужда от различен вид сила и увереност, включително за да шофирате. Една от моите участнички сподели след сесия с Архангел Михаил, че е шофирала в непрогледна мъгла с подкрепата на Архангел Михаил. Когато веднъж се запознаете с това как може да усетите енергията на един ангел, на един архангел, вие много лесно можете в съзнанието си да го извикате. И колкото повече го викате, толкова повече започвате да общувате с него и всъщност ставате приятели. За какво са приятелите, ако не за да си помагат? Всъщност, ангелите са тук с отворено към нас желание да ни подкрепят. Отделен е въпросът дали ние искаме това. Същото е важно и как го искаме. Защото нещата не се случват на сила, а стават с единство, с готовност, с отворено сърце. Аз съм в пълна готовност да ви подкрепя, да направя сесия за вас с Архангел Михаил и с всеки един от архангелите, които специално съм описала в сайта ми. Това са ангелите, с които аз работя, след като предварително съм се запознала с тях и съм установила, че мога да помогна чрез ангелите на хората. Това е установено, защото просто хората са се оздравили или са постигнали някое от желанията си. Било за бизнес, било за пари, било за любов, за намиране на дом и така нататък. Така че може да използвате мен като канал за връзка с ангелите. За това ще ме намерите на телефон, който е 0888 99 68 89. Винаги правя сесии с ангели, когато човек поиска от мен това нещо, и има определени моменти, когато някой ангел е го акцентираме, защото енергетиката на Земята е специфична. Например, сега през месец май 2025 година Архангел Михаил свети за нас. Така че сега съм направила специални цени с специални намаления при сесиите с Архангел Михаил. През всяко време обаче може да искате помощ и подкрепа от ангелите. Повече информация за това каква е спецификата на ангелите изпращам на всеки, който желае да направи сесия. Извънредно съм записала лечебни медитации, които са с архангелите, които също ви помагат, защото те предварително ви настройват. Вие чувате гласа, думите на всеки един ангел, архангел, усещате неговата специфика и вибрация, и това ви помага да се нагласите предварително преди сесията или в друго време. За повече въпроси ми се обадете и ще ви помогна с радост. Информация за услугите ми ще видите от сайта ми, който е silviasebeva.com, и с радост и удоволствие ще ви подкрепя. Аз съм Силвия и ви обичам и желая на всеки един от вас да бъде щастлив и удовлетворен тук и сега на земята.